Здравейте! Днес стартираме нова рубрика «Танцувай, хорце, вкъщи от сърце» заедно с Бени и Юри. Поканила съм хореографа на ансамбъл Добротица към Младежки център Добрич. Юри, заповядай! Да разучим заедно едно хорце. Нека видим какво ни е подготвил. Здравейте от мен! Днеска съм ви приготвил за разучаване едно хоро, нарича се Пайдушко хоро, размер 5-8. Хорото се състои от 10 такта. Започваме обяснението на хорото. Както казахме, хорото се състои от 10 такта. Започваме първите 4 такта. Имаме подскок на ляв крак, подскок на десен, подскок на ляв, подскок на десен. Какво казвам? Първи такт. Подскок, втори такт, подскок, трети такт, подскок, четвърти такт, подскок. Още един път да го направя. Подскок на ляв, един подскок, втори подскок, трети подскок, четвърти подскок. Десният край трябва да остане свободен. Последен път показвам. Един подскок, втори подскок, трети подскок, четвърти подскок, десния крак трябва да остане свободен. Пети и шести такт, обръщаме тялото към средата на хорото. Пет, шест, предскок на десен, крак пред ляв. Пет, шест, още един път, пети и шести такт. Пет, шест, да го направим от начало. Шестяхто такта, един, два, три, четири, пет, шест, още един път, един, два, три, четири, пет, шест, и последните четири такта, пайдушка, седми такт, пайдушка, осми такт, подскок на левия, девети такт, подскок на десния и десети такт, пайдушка. Или се получава да го направим от пети, шести, седми, осми, девети и десети. Пет, шест, седем, осем, девет, пайдушка. Още един път. Пет, шест, седем, осем, девет, пайдушка. И да го направим от начало. Един, два, три, четвърти такт. Пети, шести, седми, осми, девети, десети. Бени, заповядай да се опитаме двамата да го изиграем. Готови ли сме? Да. Добре. И едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Както виждам, добре се справиш. За тези, които искат малко по да им стане трудничко, ще ви запозная и с хорото, положението на ръцете как са. Шесто положение на ръцете. Имаме сваляне на седми и на десети такт ръцете, иначе се остават горе. Шесто положение показвам с ръце. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, 8, 9, 10. Надявам се, че ще ви хареса хорото. Сега предлагам да го направим Бени с... Thank you.
Това беше от нас. Очаквайте следващия ни видео урок в рубриката Танцувай хорце в къщи от сърце на страницата на Младежки център Добрич. Останете си вкъщи, бъдете здрави и позитивни!